И здравейте хора, днеска ще опитваме сладолед Ice Pro. Я 5 години не съм опитал и дори не съм го ял. И днеска на Карафланта ще отидем в Димитровград. Аз съм оттам. Сега на 5 минути е Карафланта. И аз ще се го купувам и ще купувам и ще ми харесва много. И Александър, инфлуенсър, дето измисли сладоледа, Александър, благодаря, че са всичко, дето ти докара сладоледа в Карафлант. Благодаря много, брат. И ще ми харесва много и ще го опитвам. Не съм го ял, хора. Трябва да го опитвате. Вие сте го опитвали, аз съм гледал в YouTube и в TikTok и Instagram. И навсякъде съм гледал. Чао, чао!